Това, което мислиш, че знаеш за медицината, е грешно. Правилата се нарушават. Органите на пациента ще спасят човешки живот. Повече няма да практикуваш медицина. Отиваш си у дома. Специализантът. Утре от 22 часа по Fox Life. Не е нужно да чакате утрешния ден. Бъдещето вече е тук. По улиците. Екологично. Електрифицирано. Безшумно. Интерактивно. Интуитивно. Сега мощта на спортните автомобили е тиха. Изненада и наслада за сетивата. Нетърпеливи сте да поемете към бъдещето? Тогава не отлагайте. Предстоят вълнуващи времена. Абе, нали в нашите реклами все истински хора правят истински неща? Гледайте сега как можеш да си платиш сметката от всякъде. От въздух. От втори коридор. След бизнес среща. Че той чужда сметка може да платиш. И докато си играеш на тази великолепна олимпийска игра. 10 точки. Всичкото това го правим, защото с последната версия на MyTelenor си плащаш лесно и бързо. Ти стигаш все по-далеч. MyTelenor също. Знаете ли, че недостигът на магнезий може да причини болезнени мускулни схващания, депресивни състояния, нарушен сърдечен ритъм? Вземете Магнерич. Висока концентрация магнезий с максимална степен на усвояване. Магнерич, номер 1 по продажби в България за 2017 сред продуктите, съдържащи магнезий. Вече в нова опаковка. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца над 6 години. Съдържа магнезия в аспартат, тетрахидрат. Преди употреба прочетете листовката. Тарарара! Топ 10, добре де. Топ 11 на офертите в Метро. От 27 юни до 1 юли, че почивката дойде. Ей, това е. Сутрин да те мият, докато още дремеш. А кафето да е по-дълго. Около час. После запретваш крачолите. Стигаш където каквото има да се стигне. Взимаш провизии за вкъщи и за колата, че нали път ви чака. И хайде към морето. А там крол, бруст, малко гръб и без интернет. Само звънкаш да кажеш пристигнахме. И готово. Метро. Имаме го. Каква е тайната на качествената чешка бира? Дали е свързана с мястото, където се приготви? Или с хората, които я правят? За Старопрамен тайната е в изключителния вкус, който прави твоите моменти неповторими и те вдъхновява да се наслаждаваш на живота. Добрият вкус. Общото между теб и Старопрамен. Пражка бира номер 1 в света. Вече сме свикнали да се радваме на съвременни удобства във всекидневието. Новата система за грижа за крака на Шоу премахва грубата кожа по-добре и по-бързо от ръчна пила и е с нова ролкова глава за нежно ексфолиране. Перфектно гладки крака без усилия. Новата система за грижа на краката от Шоу. Купете в филиалите на ДМ системата за крака от Шоу. Само сега. Атрактивно предложение. Кучетата винаги са имали свой деликатен начин да ви покажат, когато нещо не е наред. Но при заболяване на венците това не е толкова лесно. Затова Pedigree създаде Dentastix. Една пръчица на ден спомага за редуциране на зъбния камък до 80% и намалява риска от заболяване на венците, позволявайки му да се вълнува от истински важните неща. Вижте го само! Той избра Волтарен Емулгел, който прониква в дълбочина, облегчава болката при източника, лекува възпалението и ускорява възстановяването. Волтарен. Радостта от движението. Волтарен Емулгел е лекарствен продукт без рецепта за възрастни и юноши над 14 години. Преди употреба прочетете листовката. В рекламите се ни продават ярките екстри, но никой не обяснява какво значат, бе. Затова ще ви ги обясним, докато показваме красиви хора и море за прелест. Infinity Display значи, че новите Galaxy A имат огромен екран. Почти колкото целият телефон. Супер AMOLED значи, че всеки пиксел светва много по-бързо, екранът е по-лек и не блести толкова. Та Samsung Galaxy A6 и A6 Plus с Infinity Super AMOLED дисплей идват с план Total, а имат и селфи камера с огромна резолюция. То по-добре да бяхме казали какво нямат. Вие някога ще си окосите ли двора? Дете със специални нужди. Трябва да се стегнем. Когато семейство Димео се съберат заедно, Това е чудо! Дворът ни си го бивало. все някой от тях се излага. Върви твърде добре. Имам литературен клуб след 3, 2. Ние сме Димео. Това не е за нас. Спокойно. Нещата ще се влушат.
Без думи. Сезон 2. Премиера на 5 юли от 22 часа по Fox Live. Препоръчителен родителски контрол. Филмът не се препоръчва за лица под 12 години.